се представят доста слабо напоследък. Все пак трябваше да решиме на кой да я дадеме. Има един човек, който си върши работата перфектно, без вие да го забелязвате това. Затова наградата отива при Атанас Войнов Наско. Наско, заповядайте. Заповядай. Ще награда се нагласи. Още. Гумичка, да триеш по-често, и розов молив. И една метла за най-добрите. Още едно подаръче и специален пакет с теб. Заповядай. Участник в събори. Тук трябва да ви кажа, че проведохме грандиозно проучване, защото почти няма живи хора от първите събори. А ако има, те са неоткриваеми. Но все пак наградата отива при един човек и това е Деян Кънев. Ти ги заповядай. Стой, имаш още? Има и друго, да? Пакет? Продължаваме с най-приятната за мен лично награда, която е получил с огромен кеф. Наградата е за най-дръпващ памър. Не може без такива хора във форума, обаче напоследък липсват. Затова ще помоля всички малко да подпомните в следващите месеци, за да има сериозна конкуренция. Наградата, освен всичко друго, да даваме и за най-много брой